Като си говорим с теб, често споменавам човешките права. Сигурно чуваш често за тях и от телевизора, радиото, в интернет и откъде ли още не. Така че май е добра идея да изясним какво точно означава това понятие и кои са тези права. Дай ми няколко минути и ще разбереш. Първо ще ти припомня урока за власт, справедливост и права. Там казахме, че властта предполага някакъв вид неравенство, защото при упражняването на контрол има контролиращ и контролирани винаги. Това неравенство, или иначе казано, това различие в позициите на контролиращия и контролирания, създава възможност за поява на неправди, тъй като едната страна е в по-силна, в овластена позиция. Казахме и, че справедливостта изисква евентуалните неправди, които упражняването на власт поражда, да бъдат преодолявани. Правата пък, казахме, оказват как да стане това. Е, как така правата казват как да бъдат преодолявани неравенствата? Това би попитал, нали? Ами лесно! Правата са признати принципи, които поставят границите на поведението помежду ни в обществото. Именно като поставят граници, те спомагат за това неправдите да бъдат ограничавани или премахвани. Например, всеки човек има право да не търпи унизително отношение. И това е граница, която не може да бъде прекосявана. Това е линията, до която неравенствата могат да стигнат. Защо обаче ги наричаме права на човека? Това не е случайно. Думата човек ни показва, че говорим не за права на високите или ниските, на пощальоните или политиците, на българите или на ромите, на жените или на мъжете, на хетеро или ЛГБТИ, на християните или на мюсюлманите. Когато говорим за човешки права, говорим за права, които има абсолютно всеки човек. Това може би ти се струва абсолютно нормално и няма да се учуди, ако приемаш правата за даденост, само че това не винаги е било така. В древността повечето хора чисто и просто нямали права. Тогава персийският цар Кир II, Велики, решил да постъпи различно от всички останали. След като завладял Вавилон през 539 година преди новата ера, обявил, че всички могат да изповядват религията си свободно и че няма да обявява за правилна само една религия. Това било нечувано. Разпоредбите му били записани на глинен цилиндър и днес са може би най-старата поява на идеята за свобода, която е гарантирана на всички хора. Но Кир не бил сам. Римляните забелязали, че има принципи и правила, които всички зачитат интуитивно, без да е писан закон. И те ги нарекли естествено право. Така, например, римският юрист Цицерон определил като нещо естествено това, че лошия и несправедлив закон е всичко друго, но не е закон. Както и че целта на закона трябва да е създаването на справедливост и истина. Това били едни от първите крачки. Минали обаче над 1000 години преди да се направи следващата крачка към идеята за правата на човека. През 1215 година група барони се събрали и принудили английския крал Джон да приеме закон, който гарантира някои права и интереси на тях и на църквата, така че дори кралят да не може да ги нарушава. Документът станал известен като Велика харта на свободите или Магна харта Либертатум. Е, това споразумение било почти веднага нарушено и от двете страни, но поне идеята за борба за права и срещу произвола на властта се запазила. Борбата обаче далеч не свършва с Магна харта и отстъпките на крал Джон. Неравенствата продължили да мотивират недоволството на хората и стремежа им към промяна и повече права. Важна точка в тази борба е революционното движение във Франция, в резултат на което през 1789 година приели декларации за правата на човека и гражданина. В тях римската концепция за естествено право прераснала в идеята за естествени и неотменими права. Тези идеи започнали да отлежават, докато в същото време бавно, но сигурно се разпространявали. На 19 юни 1862 година се прави нова стъпка в тази посока, когато Ейбрахам Линкълн отменя робството в Съединените щати. И така стигаме до много важна част. Двете световни войни през 20 век с техните кръвопролития и ужаси накарали хората да се върнат към тези идеи. Това станало след окончателната победа над Хитлер, когато нациите на света се събрали и учредили Организация на Обединените нации или ООН. А заедно с това, през 1948 година приели и Всеобща декларация за правата на човека. Така естественото право най-сетне се превърнало в човешки права. Днес човешките права са признати и прогласени в различни закони. Ето защо те са правила, които всички трябва да спазват. В България основен такъв закон е Конституцията. Тя е основен закон на всяка държава.
Всички закони в България са подчинени на този закон и ако му противоречат, действието им се изключва от Конституцията. На теб поставям да прочетеш Конституцията и да видиш кои са правата, които тя защитава. Същевременно за правата на човека у нас се грижи и правото на Европейския съюз. Зачитането на основните човешки права е залегнало в самия договор, с който е учреден Съюзът. Разпоредбите на Хартата на основните права на Европейския съюз важат за човешките права в България и всички други страни членки. В нея са посочени всички лични, граждански, политически, икономически и социални права, с които се ползват хората в Европейския съюз. Хартата допълва правото на отделните държави, а тя трябва да бъде зачитана и прилагана от държавните институции на всяка държава членка. Важни източници на човешки права са още Организацията на Обединените нации и Съветът на Европа. Само не бърка и последният с Европейския съвет. Той е нещо друго, с различна роля. Знам, малко объркващо е, но така са си го направили. Та, в Съвета на Европа членуват 47 държави. Всяка от тях трябва задължително да е подписала Европейската конвенция за правата на човека и основните свободи. Тя защитава повечето от правата, прогласени и в нашата конституция. Правата на човека са нещо, което чувстваш инстинктивно, когато някой се опита да ти го ограничи. Много от тях те пазят от злоупотреба с държавната власт, поради което понякога политици и други власти имащи, които не обичат да бъдат контролирани, се опитват да настройват общественото мнение против правата на човека. Ето защо трябва всички да защитаваме тези права, дори когато ограничаването им не засяга нас самите. За финал, да видим какво те чака днес в гражданско образование в действие. Две задачки. Първо, прочети всички 30 члена на Всеобщата декларация на ООН за правата на човека, избери някои от правата, признати с този документ и опитай да обясниш на съучениците си в рамките на 2-3 минути какво представлява това право. И второ, помисли и напиши в изложение до 400 думи, трябва ли да могат децата да подават жалби, когато са нарушени правата им и защо.